Отново в студиото на Звезден прах говорим си за очилата като аксесуар или необходимост. Видяхме Кристина Агилера с очила, която успешно прикри липсата на всякакъв грим по лицето си. Абсолютно прикрити. А също така трябва да вземе в предвид, че тя е на такова място, където слънцето е доста силно и може би очилата са прикрили не само грима, а и да не би да изгори от слънцето или... Да. Освен, както вече казахме, като аксесуар или като това да ни предпази, например, от бръчки около очите, когато примижваме срещу слънцето, от какво друго ни предпазва слънчевите очила? Слънчевите очила са преди всичко защита на окото. Защото когато е много слънчево, човек така леко притваря очи, по този начин натоварва мозъка си и дори може да се получи главоболие. След време се получава проблем с зрението. За съжаление, вече и много млади хора получават катаракта в ранна възраст. Може би точно заради това, че не се носят очила, слънчеви очила, когато трябва. Чак такъв проблем може да се получи. Да, това вече е свързано с озоновата дупка и така нататък, но наистина слънчевите очила предпазват и е много хубаво да се носят. Тоест не са някаква глезотия? Абсолютно не. Добре, обаче големите марки са много скъпи, много високи са им цените и не всеки може да си позволи хубави очила да си купи. Марки, не само очилата са толкова скъпи, и дрехите са им на висока цена, но примерно в България може да се възползват, клиентите да се възползват от българската марка Квят, където очилата са на доста високо качество и цената е доста по-ниска, съобразена с българския пазар. Да, наистина това е много хубаво, когато българските неща са достатъчно качествени, но далеч по-ниски цени. А откъде идва високата цена при другите очила? Да не би, в смисъл, по-хубави ли са от българските? Самите материали при производството са същите, самите стъкла са същите, както на скъпите марки, просто се преплаща за марка. Просто цената идва от самата марка. Тоест да не си мислим, че правим компромис? Не, с качеството компромис няма, по-скоро е въпрос на имидж. Може би, все пак, ако си има световно известна марка някои очила, може би така се чувства по-сигурен, по-уверен, но тази наша марка съвсем не е толкова зле и е доста, много е сравнима с световните марки. А също така проблем е, защото известните марки имат доста фалшификати, така че понякога не знаем дали купуваме оригинал или не. А каква е разликата между оригиналния и фалшификата, като оставим на страна въобще, марката? Да, фалшивите очила просто се произвеждат от много евтини материали. Самото стъкло няма необходимите UV защити. Дори гледането през такова стъкло през по-дълъг период от време, да речеме час или два, може да получим главоболие, може да имаме проблеми след време, така че препоръчително е да не използваме такива очила. Има ли някаква разлика съществена между мъжките и дамските очила? Определено има. Мъжете са така по-консервативни при избора си с очила и избират по-еднотипни очила. Също така, ако говорим за цветове, те избират черно, сиво, най-много кафяво. Много рядко може да се види, говоря за България, разбира се, мъж с червени очила, с жълти. И почти не може, аз не съм виждала. Да, в чужбина, в Италия, където са столицата на очилата, може да се каже, там хората носят всякакви очила, но в България по-скоро не. Докато при дамите нещата стоят по друг начин. Доста са по-разкрепостени, имат повече тоалети, може би, отколкото мъжете, и към всеки тоалет биха искали да имат и някакви очила. И като че ли камъните са основен аксесуар в това нещо, така ли? Да. Основен елемент от очилата по-скоро. Да, камъните са доста важно нещо, но говориме само за дамските модели. Да. При мъжките модели просто липсват. Сега вече се забелязва тенденция, че тези камъни малко понамаляват, не са така, както преди 1 или 2 години, толкова актуални. Очилата в момента са малко по-изчистени.
не са така натруфени. Дори световните марки вече не си слагат така по-късно своите лога, защото хората предпочитат, може би, малко по-друг вид очила да носят в момента. Като че ли вкусовете се измениха някак? Да. Може би това е свързано и с икономическата ситуация в целия свят. А и много хора може би се наситиха с тези изкрящи орнаменти по очилата и затова вече искат малко така изчистени очила. Тоест и при очилата имаме една тенденция, някаква мода в моделите, така ли? Да, разбира се. Сега какво е актуално в момента? Значи в момента са актуални ретро модели очила от 70-те, 80-те години. Може би по-лесно ми е да кажа кои не са актуални. Не са актуални малките очила. Актуални са средните и големите очила. Защото големите очила, нали, освен че прикриват лицето, предпазват повече също, нали, просто самата големина помага отстрани да не влизат слънчеви лъчи, което също е така важно. Това е така като форми, като говориме, но ретро модели и също така очила тип бъбрек, които са от много години актуални, в момента са много актуални. Може би, който още не си е купил такива очила тип бъбрек, може време да си купи, защото те ще бъдат актуални и до година със сигурност. А също като цветове... Авиаторски ли са? Авиаторски, да. Като цветове, може би бяло, комбинация бяло с черно, лилаво, кафяво или чисто черно. И вече понякога за дамите особено може да бъде червено или нещо... Някакви по-основни цветове да насочи. Има ли някакъв срок на годност? Не. Очилата може да се носят много дълго време, докато не се надраскат или не се счупят. Значи, когато се надраскат, също може да се отиде в оптически магазин, може да се сменят стъклата. А могат ли да се полират, например, и издрасканото да се махне? Не, издрасканото то просто няма как. То е надраскано, така че няма по какъв начин да се изчисти, просто може да се сменят стъклата. Значи има възможност някои очила, които ние много си харесваме рамките, и просто отидем в някой магазин оптически, където могат да ни сменят стъклата с хубави. А има ли варианта, в който на някой среди сме ти харесали една рамка, виждаме, че много ни отива, обаче искаме да сменим очилата, да сменим стъклата и просто да отидем някъде в някоя оптика да ни ги сменят? За съжаление няма как да стане, защото очилата, които се купуват на такива места, самия метал или пластмаса, той е толкова некачествен, че няма по какъв начин да се извадат тези стъкла. Тези стъкла там се монтират постоянно и няма никакво движение по тях. Просто те са... не стават. Добре, още нещо, което имаш да ни казваш за очилата, нещо, ако сме пропуснали за тях? Може би за стъклата, нали, казахме за огледалните стъкла, в момента са модерни огледалните стъкла, така че е хубаво да се изберат. Могат да бъдат в сиво или в златно като оттенък, което е така доста интересно изглежда и очилата с огледални стъкла може би привличат повече погледите на хората. Така че препоръчвам дамите. И е доста загадъчно, което не можеш да видиш отзад погледа. Точно така. Има и за мъже също мъжки модели с огледални стъкла. Вече е въпрос на избор на самата форма на лицето и всеки човек трябва да прецени сам за себе си първо какви очила иска да има. А има и нещо друго, като говорихме за годността на очилата. Няма никакъв проблем човек да има винаги няколко чифта очила, защото по този начин той ще се чувства винаги различен. Така че е хубаво при всяко едно излизане или при определен тоалет очилата също да се сменяват, защото винаги придобиваме различна визия. Аз съм напълно съгласна с тебе и много ти благодаря за това гостуване. Наистина има прекрасни модели, които си ни донесъл. И аз благодаря. Ще те очаквам отново в студиото, когато ще ни говориш отново за тенденции, мода и така нататък сред очилата.